Той ме е хубава пиратка. Не съм вярвал, че толкова малко пиратка. Силните ги сложих вътре, ако вярвате. На мен. Не знам какво да правя, брато. Да хвърлям ли една пиратка? А? Мисля да хвърля една. Защото не знам от колко години имам пиратка. Или няма да си ги хаба. Трябва да имам пирати. Важно е. И той и аз много обичам пирати. Новата година има се една пиратка, където я пали си и то хвърчи нагоре е така. Където е като бомба, ама не е бомба. Просто хвърчи, просто нагоре хвърчи огън. И аз от тогава почвах да харесвам пирати. И затова вече имам пирати. И от нас, приятели, чао!